Аз съм Перо. Комита Кочени, Кочанско. Имам го бранено, Кочени, по потреби Тракан, иначе там имам друго човече. Извини, дечко. Имам го бранено Кочени, Кочанско, Зърновско, по потреба. Задоволен съм с това, защото 23 години. Ово ми е другар комита, исто така или не е така како мене, ама добре. Он бране, он не те ще ви го кажувам, taj ще бране, къдека беше? Траканско. И за селската задруга покажи. Разтори се селската, другата от този Югославия, после кажувам партизанко беше, съм комита. С оглед на това, дека имаме двайцата настапвано за Тимо, за Македония имаме представувано 3-4-5 пати, сигурно, кажи бе? Имаме представено Македония на светското комитско правенство у Заячар, Зренянин, Зеница и Суботица. И Чачка. Брат, комита никъд не спава. С едно ако чат патки се отмаряме, али никога. Да ви се може. Момента да го снимаш. Нема, брат, за нас славо. Додека я и ово дечкото сме тука со вас, ние ке си шиваме обратно. Не, ай са ти. Ние ке бидеме, ке бранеме Македония, ке обранеме Кочени. Додека чука ово юначко срце. Пострел. Така, айде.